Така, минавам към моята тема. Тя е доста, може би така по-обществена тема от темите, които сте чули до сега. Тя е свързана с устойчивото развитие, веганството. Веганството е може би една част от устойчивото развитие по ООН, понеже ООН е организацията, която се занимава с, така да се каже, в световен мащаб с тази тема. И веганството е, може би веганството е точно за това толкова актуално, защото е свързано и с, дори и с цялата планета, както сега ще видите, както може би повече от вас знаете. За мен, аз съм един такъв голям интернет маниак, аз съм модератор на първия вегетариански интернет форум в България от DIRBG. От 2003 година го направихме. От него възникна на практика сайта, от сайта възникна сдружението ни. Възпитаник съм в първа езикова гимназия Варна, аз съм роден от Варна и живея в Германия от 2000 година. Съм в момента студент по информатика и биоинформатика, преди това съм учил малко диетология, един вечен студент. Член съм на управителния съвет на Европейския вегетариански съюз и съм вегетарианец от 2003, съм почти веган. Аз съм измислил може би не съм единствен, който съм измислил тази дума, но има така дума флекситарианец, има и флексиган. Аз съм флексиган, който е вегетарианец, който до време на време, по-скоро през почти цялото време живее като веган. Просто до време на време си позволявам някакви сникърси, когато няма по-друго да ям. Така, сега да дойда направо на темата. Устойчивото развитие в България и какво значи устойчивото развитие според ООН. Значи, дефиницията накратко е, това е начин на използване на природните ресурси, целяща да задоволи човешките нужди в текущия момент, както и за бъдещи поколения и да запази баланса на околната среда. Това е понятие въведено през 1987 година от ООН. Това е организацията, съкращението на организацията, която е към ООН. Доколкото знам, в България няма досега ясна политика, съгласувана между различните правителства за устойчиво производство и устойчиво потребление. Това е било преди 10 години, не знам, четох един документ в интернет, не знам дали днес е още така. И между другото, това цялото понятие може да се предаде с една метафора. Устойчивото развитие накратко е причината, заради която ще отговорите, ако вашите деца след време ви питат защо планетата е така опустошена, целта е да не им отговорим, защото беше много вкусно. Това е целта на устойчивото развитие на веганството общо взето. Това са сферите на устойчивото развитие. Те са три. Затова е точно понятието устойчиво развитие е свързано с много неща. То е свързано с екологията, свързано с обществото, свързано с икономиката и с институциите, което в момента просто не е изобразено в тази картинка, но това са четирите най-важни области на устойчивото развитие по ООН, по дефиницията на ООН. Това е концепция за устойчиво хранене, която е направена от един немски учен, казва се Карл фон Кьорбер. И тя е всъщност на практика същото като устойчивото развитие с добавените понятия здраве и култура. Начинали околна среда, общество и икономика. Сега навлизам в малко по-сложна тема. Това е нашето общество вече минава в от индустриална към информационна ера. Значи от индустриална през общество на услугите към информационно общество. И това е една сравнително голяма промяна в обществото ни. През 1972 година една така доста мастита организация, наречена Римския клуб, прави доклада границите на растежа. Значи това е било преди над 40 години. Още от тогава започва да се говори на високо ниво за това, че достигнали сме като цивилизация границите на растежа. В момента сме вече минали сме през третата и сме в момента в четвъртата индустриална революция. Индустриални революции има накратко да кажа, когато има смесица между революцията в енергийните източници, при нас това са възобновяемите източници в момента, и в комуникацията, това е интернет. За това в днешно време се говори за нова индустриална революция, четвърта вече. Това е смесицата, значи интернет of things, това е интернет на нещата, някой се запознат с това понятие. Това е смесицата на практика между интернет и индустрията.
И социолозите вече говорят от няколко десетилетия за кръстопът или бифуркация в обществото, т.е. ние в момента сме стигнали до една много голяма промяна, евентуално на парадигмата, начин на мислене въобще на хората. Тя е общо взето това, което Христо изпява в неговата песен, промяната към... Ние вече не се разглеждаме като отделни единици в отделени от света, все повече се възприемаме като по различни начини свързани с хората, свързани с природата, свързани с обществото и всичко друго. Мога да ви дам няколко примера, за да разберете какво имам предвид. Значи, да вземем като примери различните науки, примерно физика. Физиката в момента е много актуална, квантовата физика. Тя променя до голяма степен класическата механика. Значи, класическата механика и квантовата механика, това са много различни неща. Класическата механика разглежда, по-добре да не навлизам в подробности. Друг пример е генетиката и епигенетиката. Пак е същата разликата. Епигенетиката е връзката между хората и околната среда, а генетиката е старото разбиране за гените, които не се променят. Епигенетиката обяснява, че те могат да бъдат повлияни и дори до голяма степен повлияни. Друг пример е биологията, там вече все по-ясно става, че симбиозата е много важно понятие, а Дарвин с неговите разбирания за егоистичните гени все повече достава като актуалност. Икономиката е друг пример. Sharing economy, това е икономиката на споделяне, като couchsurfing, като Uber. Това също е много типичен пример. Там вече не егоистичният интерес движи днешната икономика. Има много примери, както казах, като couchsurfing, като Uber, като въобще споделянето. Това е новият тип икономика. Основата на това е интернет, общо взето. Друг пример е социологията. Значи социолозите вече разглеждат индивида до голяма степен свързан с околния свят заради глобализацията, която все повече напред. И журналистиката, вече може би знаете, че бъдещето на журналистиката няма да е така, каквато е било сега, това ще бъде в интернет. Всичките влогове, всичките влогове, влог е влог с видео, това значи влог като YouTube, например. Това е бъдещето на журналистиката. Това са някакви примери, за да разберете в какво време навлизаме. Доста се различава от досегашното разбиране на света и за нас. И общо взето тук съм направил един синтез. Преминаваме като мислене от аналитично, редукционистко, количествено, монокултурно, технократско, линеарно мислене за решаване на проблеми към системно, холистично, качествено мислене типично за постиндустриалната информационна ера. Това е ерата също така на биосферата, това става все по-актуално като понятие, която има нелинеарна динамика. Тоест, ще ви дам няколко примера. Линеарното мислене, което имаме до сега, то е за решаване на проблеми. Ние имаме проблем и обикновено ние имаме няколко стъпки за решаване. Това в днешно време вече не може да бъде мислене, което да доведе до дългосрочни, дори и за краткосрочни добри резултати. Пример е екологията, например. Имаме проблеми, да речем, в България с някакво замърсяване. Обаче това замърсяване до голяма степен е повлияно от други държави, където също просто екологията е система, която е много свързана. И друг пример е световния тероризъм. Значи, ако имаме един терористичен акт, където и да било, не можем да кажем, това е началото на решаването на проблема. Намерили сме това е естествено много неприятен. Примерно, намерили сме кой е терористичният извършител на терористичен акт и хванали сме го и вече няма да има повече терор. Няма да стане това. Просто явно трябва да се мисли по друг начин в днешно време. Трябва да се мисли системно, не линеарно, не аналитично, по-цяло, по-холистично. Това е новото време в момента, в което навлизаме. Може би до голяма степен интернет допринася. Затова и аз това мисля, че що касае нашата тема за активизма, за която говорихме днеска, мисля, че конфронтативният активизъм, който до сега до голяма степен е бил типичен за активистите, мисля, че това в днешно време често води до разпиляване на силите. Това е моята гледна точка. Мисля, че той е все още нужен, но мисля, че също така трябва да се гледа и малко по друг начин към активизма. Той не трябва непременно да бъде само
конфронтативен, както е било до сега. Това е друга тема, обаче много голяма, не искам да навлизам в нея. Сега да ви спомена за същината на устойчивото развитие. Това е общо взето, което казва ООН и което казват много големи светли глави на нашето време. Значи, примерно ООН предлага да се замести брутния вътрешен продукт, БВП, с индикатор на действителния прогрес. Това е GPI, едно друго понятие, което включва социални и екологични фактори, например здраве, престъпност дори и екология. Това предложение е направено от ООН през годината, не съм написал, но значи още от 1970 година започва да се говори за нуждата от нов вид индикатори за прогреса в обществото. Не само с брутния вътрешен продукт, който е чисто икономическо понятие. Това вече изостава много сериозно. Ето друг пример, вице-президентът и главен икономист на Световната банка Франсуа Бургиньон, той е бил през 2003-2007 такъв, казва, че ключът към успешната борба с бедността е в оптималното съчетаване между икономически растеж и преразпределителни политики. Тоест не е само растежа. Все по-ниски лихви имаме в момента, може би виждате, че банките много са свалили лихвите. Говори се вече за безусловен базов доход в Европа, в няколко държави това се тества, 4-5 държави, и не само в Европа, но около море. Не, много ми хареса. Говори се за децентрализирано финансиране, P2P, peer-to-peer, като например краудфандинг, т.е. няма да е нужно на нас да ползваме банките непременно, просто може взаимно чрез интернет да се търси финансиране и да си помагаме. Това вече много сериозно навлиза също така. И практически значи как да ги изглежда устойчивото развитие на практика, би трябвало да бъде така, че да имаме един вид автономност от световните пазари за енергия и за храни. Това, например, което датско село в Дания, наречено Реген, прави и което в България, например, се прави от Слънчев кът вдъхновение. Това имат навън щамп, може да видите, се поинтересувате. Те са построили едно мини селце без зависимост от енергия и вода и храна отвън. Това е на практика устойчивото развитие. Такъв тип селища, като за начало. Поне така мисля аз, не само аз. Тук вече може да се навлиза в подробности как функционира нашата икономика. Ще спомена само едно изречение много набързо, че парите все още функционират на принципа на дълга, а не на принципа на симбиоза, както е в природата. Затова в днешно време може много хора да правят, както виждате, правят от парите, което в природата няма да го намерите. Там не може да натрупате богатства и да правите от тях повече богатства. И затова в момента все повече падат лихвите, това се заминава като мислене, като икономическата система въобще дори. Въпросът е, че според мен ще бъде доста дълго и болезнено дори. Може би го виждате, има толкова терористични актове в момента по цял свят, има екологични проблеми. Темата не е много лека. Защо устойчивото развитие не е по-малко важно от веганството? Тук ще ви дам. Тук съм така намерил над 60 вторични продукти от кравите. Тоест, много е важно да знаем, че системата, в която живеем, тя се базира на капитализма и да разчитаме, че веганството само по себе си ще доведе до намаляване на употребата на животни и на насилието към животни. Това е много, как да кажа, редукционистко само по себе си, дори то. То е много хубава крачка напред и много важна. Но е важно също да знаем, че нашата цялата цивилизация е на практика базирана върху експлоатацията на природните ресурси, част от които са животни, за жалост. Така че е много важно да знаем да имаме това съзнание, да надвием, така да кажа, консумеризма в мисленето ни. Защото иначе, дори сме вегани, ако консумираме безкрай, пак ще доведем не директно до голямо страдание на животните. И дори ще подкрепяме това, ще плащаме за това.
чрез парите си. Така. Веганството като опция за устойчивото развитие, както споменах, веганството е част от устойчивото развитие. За щастие, ние допринасяме и за това като вегани и като вегетарианци. Тук нашите немски колеги съм ползвал една тяхна схема. Значи, тук са различни примери как консумацията на животински продукти влияе на околната среда, на обществото ни. Ще навляза след малко в подробностите. Сега, предимството на вегетарианския начин и веганския начин на живот за хората, природата и животните. Както виждате, тази картинка е много показателна. Не са една-две причините. Това е много малка част от сферите в обществото, на които всъщност ние въздействаме като сме вегани. Това не е една и две, тук са 9 изредени в ляво на картинката. Основната причина, че всъщност сме стигнали до този преломен момент в нашата цивилизация е, че нашата човешка популация е нараснала изключително много в последните 200 години след индустриализацията на нашата цивилизация. През 1812 година сме били само като човечество 1 милиард. 100 години по-късно сме били милиард и половина, а сега сме над 7 милиарда. Това води до изчерпването на практика до голяма степен на ресурсите. Сега почвам с хубавите неща. Защо веганството помага за хората, за природата и животните. По-малко се употребява земя, пестят се и се запазват водни ресурси, защитават се горите, щадят се почвите, опазва се биоразнообразието, намалява се парниковия ефект. Не по-малко важна причина е, че се намалява и световния глад, чрез намаляване вноса на фураж от развиващи се страни и на износа на субсидирано месо за развиващи се страни, за което се регенерират локалните пазари и се намалява световния глад, по-ефективно бораване с природните ресурси, икономически спестявания, намаляване страданието на животните, 5 пъти повече земя на единица хранителна стойност в сравнение с растителните храни. Сега, защо се пестят водните ресурси, защо се запазват? Чрез по-ниска употреба на вода и противодействие на локални водни дефицити. Това е също много показателно. 70% от употребяваната питейна вода световно отива в селското стопанство, по-голямата част от нея отива в животновъдството. Докато 1 милиард човека няма достъп до питейна вода. Това е много добро сравнение. За да се произведе 1 килограм човешко месо, човешко още не сме почнали да произвеждаме. Само това липсва. Да, скоро почваме, да. За да се произведе 1 килограм човешко говеждо месо, много съм на тая тема нещо. Говеждо месо са нужни над 15 000 литра вода, еквивалент на взимане на душ за цяла година. Но само 2000 литра за да се произведе 1 кг соя, 900 литра за килограм жито, т.е. около, колко пъти е разликата, може би около близо поне 10 пъти, ако не е повече, може би 15 пъти за вода. До 2050 година светът може да бъде принуден да бъде веган, да живее вегански, точно заради питейната вода, защото тя ще бъде все по-дефицитна. Водата се замърсява от антибиотици, които трудно се изчистват с голямо количество азотни съединения, от торовете, които водят до хипоксия, т.е. липса на кислород и масови измиране на флора и фауна. Световните океани са станали с 30% по-кисели в последните 40 години, тъй като абсорбират излишни въглероден диоксид и киселините дъждове, които също са продукт до голяма степен от животновъдството. 3/4 от световните рибни популации са изловени. До 2050 година, ако продължаваме така, няма да има риба в никакви водоеми. Това не е много далечна година. И като 1/3 от тази изловена риба отива като храна за животните, за прасета и за пилета. Така, от всички сектори местната индустрия е най-големият източник на замърсяване на водата. Това също. Може би до тук стигнаха достатъчно причини за човек да живее вегански, но аз продължавам. Защита на горите чрез намаляване степента на обезлесяване, поради отпадане на нуждата от пазбища и фуражни посеви. Животновъдството е отговорно за 90% от обезлесяването на дъждовните гори на минута, около 4 до 8 декара.
Даже мисля, че това е на секунда. Дори съм почти сигурен, че става дума за секунда. Значи знам, че за един ден се обезлесява една гора с големината горе-долу на площта на София. Може би малко, много малко. Да кажем град като Кьолн, който е над 1 милион в Германия, почти колкото София. Това става само за един ден. Над 100 вида растения, животни и насекоми загубваме всеки ден заради унищожаването на тропическата гора, защото тя е носител на най-голямото биоразнообразие. Знам, че около 70% от биоразнообразието в тропическата гора. Нитратите от оборския тор навлизат като амоняк във въздуха. Той е отрова за околната среда, предизвиква киселинните дъждове и други киселини отлагания. И така е причина за измирането на горите и за мъртвите океански зони също така. Щадение на почвите, чрез по-малко ползване на нитрати и те са от торовете, и понижената ерозия. Опустиняването се причинява от прекомерно изтощаване на пасищата от добитъка и непрекъснатото разширяване на площите, които се използват за добив на фураж. Над 50% от ерозията в световен мащаб се причинява от добитъка. Годишно около 75 милиарда тона хумус ерозира заради лошото стопанисване, промените в климата и прекомерната паша, т.е. животновъдството. Опазване на биоразнообразието, това е много показателно сега, ще дам една година, ще разберете. Ако продължаваме така, че един ден ще бъдем единствения вид на тази планета. Чрез поддържане на естествените местообитания и тропическите гори, така бихме запазили биоразнообразието. В момента губим около до 200 вида биологични всеки ден. От около 8 милиона общо биологични вида на нашата планета. С тази скорост няма да има видове, останали на Земята в рамките на следващите 150 години. Тоест ще оставим само ние, не знам как ще стане точно. Надявам се да не се стигне от там, да има повече такива вегански фестивали и други подобни хубави мероприятия. Това също така означава, да, средно около 10, че губим 10% на всеки 10 години горе-долу от видовете. Ако продължаваме така, унищожаваме най-биоразнообразните места, както споменах, като дъждовните гори. Заради животновъдството, урбанизацията, палмовото масло. Това са най-вече заради животновъдството на това място. Изчислено е, че ако започнем да се храним вегански, ще намалим с повече от 60% загубите на биоразнообразието. Тоест, много голям принос би било това личен. Намаляване на парниковия ефект. Това е малко спорна тема, но нека спомена все пак какво казват важните организации като ООН. Те твърдят, че от 14 до 25% от глобалното затопляне се дължи на животновъдството. World Watch Institute говори дори за 51%, ако включваме всички включени към месото и продукти и копродукти, или въобще животински. Чрез веганството и вегетарианството по-малко емисии на парникови газове, както увеличаване на тропическите гори, които фиксират въглероден диоксид, много други полезни за нас неща правят. За едно сравнение отново, производството на 1 кг говеждо създава 20 кг емисии, а на 1 кг картофи, например, около 100 пъти по-малко емисии. Това е една тема за световния глад. Ние също допринасяме за намаляването му чрез нашия по-така ресурсно опазващ начин на хранене, като веганството. Намаляват се вноса на фураж от развиващи се страни и на износа на субсидирани животински продукти към тях. Едното и другото допринася за световния глад. Примерно 1/3 от световната зърнена реколта и 2/3 от соята се потребяват за фураж. Чрез веганството и вегетарианството увеличаване на нивото на заетост и на самоснабдяване в засегнатите страни чрез освобождаване на площи от намалените монокултури, както и намаляване на цената на месото на световния пазар. И тук друг факт, 80% от гладуващите деца в света живеят точно там, където ние изпращаме, примерно Европейския съюз, праща субсидирани животински продукти. Или пък оттам внася ниските фуражите за нас, които са на ниски цени. И заемат площите, които тези хора и тези деца биха ползвали, за да направят собствената си храна. Да засадят собствената си храна, да по-ефикасно бораване с природни ресурси,
чрез отпадане на загубите покрай рафиниране и обработка и най-вече чрез съкращаване на хранителната верига. Това е ключовото понятие. Ние съкращаваме хранителната си верига чрез веганството и чрез вегетарианството, най-вече чрез веганството. Затова много се пестят ресурси и природни ресурси. За производството на една животинска калория се потребяват до 30 растителни. Пестене на гориво, това е 16 пъти се пести гориво. И то гориво в момента от изкопаеми горива, които пък са много лоши за екологията. Те са все още много разпространени. Според мен, значи, доколко знам, до 50 години би трябвало да се изчерпам. Това поне съм чел като статистика. Водата, един човек ползва, който е веган, около 15 пъти по-малко вода, чрез храненето си само. Икономически спестявания. Тук в ляво може да видите една много хубава картинка, не знам дали добре се вижда, не се вижда всичко, но само ще спомена набързо какво символизира. Това е отново от ООН, от Организацията за Food and Agriculture Organization. Тук накратко се показано, за жалост не се вижда всичко, как всъщност ние не виждаме голяма част от разходите, които имаме, които ние всъщност сме заели от бъдещето си, чрез нашия разточителен начин на живот. Заели сме много неща, може би за това днешната икономика и парите се базират на принципа на дълга, защото ние сме всъщност унищожаваме цялата природа и дори обществата, бих казал, правейки ги по-бедни и с по-голямо социално неравенство, като живеем разточителски и консуматорски. И много голяма част от храните, които, например, се хвърлят, не знам, не знаете, 50% от световната храна се хвърля. Имайки предвид, че 1 милиард човек са умират от глад. Да не говоря за тук, има много различни примери за това как вече дават такива, как се унищожава природата. Сега ще ви дам няколко примера за икономическите спестявания. Отпадат субсидиите, например, за неустойчивите храни, т.е. животинските храни, общо взето са такива. В момента са все още много субсидирани. Те, ако не бяха субсидирани, нямаше да бъдат толкова ефтини. И много хора ще да са вегетарианци по принуда. Общо взето е така, както днешните пенсионери в България. Не е приятен факт, но е факт. Дори ООН, значи ОНП е програмата към ООН, която през 2014 препоръчва данъци върху продуктите от животински произход, което е много добра крачка според мен напред. Европейската комисия също призовава за намаляване на за консумацията на животински храни. Намаляват се разходите за здравната ни система. И тук един по-сложна част за това, че много голяма част от животновъдството е на практика част, 99% знам, че се притежава, например, за пилетата, които се продават, 99% от тях се притежават от най-големите концерни, 4-те най-големи концерни в света. Това води до, така да се каже, до невъзможност за малкия бизнес да просъществува, за древния бизнес. В тази връзка аз бих ви дал горещия съвет да се интересувате какво е TTIP, Трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции, защото това е много актуална тема и в момента тя именно касае това до каква степен ще дадем сила на концерните да диктуват нашето бъдеще. Дали ще им дадем бъдещето си, така да се каже. Защото над 50% от световния вътрешен продукт се пада именно на концерните. Те до голяма степен в днешно време диктуват нашето битие. Свърхпродукция също така се получава и свърхпродукция и развалено месо, понеже се субсидира до голяма степен и се хвърля голяма част от това месо. Така. Намаляване страданията на животните. Тук е много така добра карикатура направена за това какво си мислят хората, как живеят животните и какво също се случва в масовото животновъдство. Няма да ги превеждам нещата, може да ги прочетете. Педофилия, изнасилване. Въпросът да. Кое от тези изброени защити са защитите на един карнист? Карнист е човек, който яде месо не защото трябва, защото така е избрал по-вкусно.
Значи, педофилската защита, защото много голяма част от животните са малки, когато бъдат оплодени и така нататък. Следващото е защита на един изнасилвач, защото те биват изнасилвани на практика животните, за да имат поколение. Следващото е slavery, което значи робство. Ако някой карнист има такава защита, може да пробва да се защити така, аргументативно аз се съмнявам. И канибалска защита. Не знам дали знаете, че нашите предци дори през средновековието са били канибали. Говоря за Европа дори. И това също е един добър аргумент за нас. Как се намалява страданието на животните? Общо взето намалява се броя на тях, на отглежданите животни. И много от тях се отглеждат на много малко площ. Не знам дали сте виждали картинки от масовото животновъдство. Това за мен не е затворено, нещо още по-неприятно. Не знам как мога да го нарека. И чрез по-малко транспорт на животни, защото чрез транспорт на животни наистина те минават през много неприятен момент. Здравословните предимства, това е последната част от предимствата, които дава вегетарианството за устойчивото развитие на нашата цивилизация. Значи по Световната здравна организация, по Академията по хранене и диететика и по Българското дружество по хранене и диететика имаме следните предимства като вегани. Значи имаме превенция на сърдечно-съдови заболявания, някои видове рак и болести на цивилизацията. Имаме по-нисък индекс на телесната маса, по-нисък процент смъртност от исхемични болести на сърцето, по-ниски нива на холестерол в кръвта, по-ниско кръвно налягане, по-ниски нива на хипертония, диабет тип 2, рак на простатата, на гърдите и на дебелото черво. Това са, който иска мога да му дам конкретните данни. Това наистина тези три организации твърдят това, актуално в днешно време. По-малко се натоварва храната с антибиотици и по-малко се замърсява. По-нисък е рискът от свързаните с храната и зоонозни заболявания, като например птичи грип или луда крава и така нататък. Това са зоонозни заболявания. Главният източник на бактерии, резистентни към антибиотици, е масовото животновъдство, където се употребява в огромни количества антибиотици. Значи 65% от инфекциозните болести по хората се предават от животни. И тук съм дал пример с нашия сънародник Атанас Катов, който доказа чрез вегански начин на живот как може да се изкачи Еверест без кислородна маска. И това беше моята тема. Ако някой има въпроси, е добре дошъл. Слушам. Идеално на страна. Можеш ли да разкажеш защо употребата на антибиотици, свръхупотребата на антибиотици е опасна? Или... Да, мога да спомня някакви неща, които знам добре. Значи до голяма степен те се употребяват, защото животните живеят в много неестествена среда, те живеят в клетки, което води до, разбира се, до тяхното заболяване. Представете си, ако вие живеете в един затвор, бихте ли имали здраве? Не бихте имали здраве, затова се използват антибиотици. Тези антибиотици обаче преминават чрез отпадните продукти на животните в всички, най-вече във водата. Оттам много неща се променят и, както споменах, много антибиотици стават резистентни към бактерии. Какво друго мога да спомена за тях? Да, общо взето това. Те горе-долу водят, доколкото знам, и до проблеми с въводоемите, понеже там се унищожават нормалните бактерии и така нататък. Да. Със сигурност има и други данни, които в момента не знам наизуст. Един от основните проблеми е, че антибиотиците се класифицират точно по този за това колко бактериите са резистентни спрямо тях. И тази свръхупотреба всъщност разполага към много по-бързото развитие на свръхбактерии, които са резистентни към всички антибиотици, които ние притежаваме, което е много опасно. Да. И съвсем наскоро стана ясно, че тези антибиотици, към които няма резистентност,
те се пазят за много крайни случаи и са много малко на брой, но стана ясно, че в Китай, в своето животновъдство е често практика да се използва. Китай. Което е много по-често като населението и консумацията на месо там нараства. Така е, вярно това, но изток в момента нараства консумация на продукти, защото те взимат нашия западен модел на живота на хранене като модел за поддържание. И съответно прави това, което сме правили преди. В момента на Запад, между другото, се наблюдава малко обратната тенденция. Не знам кога ще премине това на изток отново. Надявам се скоро. Има ли сайтове, които може да проверяваме препарати, които продукти, дали наистина не вредят на околната среда, защото препарати като Доместос, пише, че са неблагоприятни, но, например, с пулени ядки спори изцяло в интернет и не знам какво да вярвам, че вредят на природата, вреди на природата. Какви са ядки? Пулени ядки изглеждат като орех и просто се съхранили и използват го за пране. Да. Сега ти говориш за хранителни продукти или въобще за консумация? Въобще за продукти. Консумативни. Най-малкото тези, които не знаеш тия, които имат отзад етикети с умрели тарелки. Това е добър въпрос. Как може да се ориентираме? Който може да се вярва, че наистина информация. Аз знам, че в България има маркировка, екомаркировка. Не съм я сложил в моята презентация, но това е един екознак и може по него може да се ориентираш точно за това. Аз знам, че вече е въведен в България. Други въпроси ще имате ли? Значи всеки ще чете в интернет повече и ще знае повече. Благодаря ви за вниманието.